Първо ще си сложим от тази мицеларна вода. Ще се върна като си измия зъбите. Пора готова съм с зъбите, нека сега да се кремираме. Първо да си сложим от този тонер. Отдолу отворим. Сега. След това да се сложим от коректора на Essence. След това ще си сложим пудра от бялата страна. След това да си сложим от този руж с тази четка. След това да си сложим хайлайтър. Този хайлайтър. Окей, хора, сега ще си сложим от това навеждите. Това завеждите ми се щупи, така че ще трябва да правя така. Не си намирам горната част. Да си извием неговите и да си сложим този гланц. Това пак да се напръскаме. Този парфюм. Това беше от мен. Чао! Абонирайте се за канала, ако искате още такива видеа. Чао!